Пари. Пари ли? Колко е пухкавичко. Може да намерим на газа? Да. Рецепта за съсамени гевречета. Разтваряме маята в мляко, вода, захар и брашно. Всичко. Да. Да. Така. Захар. С лъжичка ли? Да, 2 ложички. 2 лъжички. Една? Така голяма ли? Да, им сложи. И още една. Имаме шупналата мая и слагаме олио. Хайде, давай. Колко лъжици? Оп, давай. Давай, дай да сложа. Дай да сложа още. Давай, ето, долу-горе 4 лъжици. Тази е голяма. И после замесваме тестото. Трябва много да се ставят ръцете, ако... Винаги така става. Винаги си стапат ръцете, нали? Меси. Лепкаво. Ами лепкаво е, да. Трябва да се умеси хубаво и после вече няма да бъде така лепкаво. Замесваме го и го оставяме да втаса на топ. Тесто разделиме на малки топченца и ги бредна в фитили. За да осучим за гевречетата. Ги осучим за гевречета. Вече имаме и един малък помощник. Казва се Богомил, моя брат. Айде, Боги, прави така. Ето, виж, гледай от кака. Гледай от кака. Мамо, ти нали знаеш, че аз мога фитили? Кака Мони. Кака Мони. Точно така. Кака Мони. Ето. И после трябва да го направиш на геврече. Да го защипиш. И пак е Боги. И пак ли е Боги? Да. Айде, покажи ти какво правиш. Нищо, мачка. Виж. Той помага. Виж. Ооо! Да, вижте малките ръце. Нищо. Това точно само го мачка, нали? Нека да го мачка. Да. Нека да го мачка. Виждаме го плаче. Я виж го. Я му вижте ръцете само. Новите гевречета отново слагаме на топло да втасат. Слагаме ги с вода и мед и за сам. Ги поръсваме. Чакай сега. Бумле! Боги! И Боги! Ето го и Боги. Хубаво го И намазвай. Боги да! Горе ще ме буташ. Айде да се карам. И Боги!